Преди да започнем работа по дневния ред, искам да ви припомня клетвата, която дадохме преди 4 месеца. Да спазваме Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководим от интересите на народа. Тогава поисках от вас работа на 100% и умни решения с мисъл за всеки български гражданин. 4 месеца по-късно нищо не се е променило в моите очаквания. Не губете връзката си с хората и търсете решенията, които реално подобряват живота на българските граждани, въпреки сложната политическа обстановка. Служебното правителство е временна власт, познаваме добре Конституцията и сме наясно с този безспорен факт. Ще добавя и още едно безспорно обстоятелство, което не е записано в основния закон. Властта е временна. Дори най-дълго управлявалият притежава власт до време. Последствията от глупавите управленски решения обаче са трайни и трудно заличими. Не го забравяйте. В сряда, в 10 часа, както е добре известно, започва редовно заседание на Министерския съвет. Започваме работа с обсъждането на решение, което ще осигури еднократна помощ за отопление в размер на 300 лева за още 50 000 български семейства. Право на тази помощ ще имат семействата с деца с трайни увреждания, деца без право на наследствена пенсия от починал родител, деца сираци, хора с увреждания, пострадали от пожари, наводнения и други природни бедствия през 2022 година, както и подпомагани от държавата ветерани от войните, военно-инвалиди и военно-пострадали. Вицепремиерът Лазаров ще докладва проекта на постановлението. Благодаря ви.